ми позволете да представя участниците в днешното събитие. От страна на Локомотив София, господин Иван Василев, собственика на клуба и човекът, без когото този клуб нямаше днес да има живот. Господин Бойчо Василев, изпълнителният директор, Бойчо Величков, изпълнителният директор, прощете, на Локомотив София. Господин Веско Стоянов, също добре позната личност, член на борда на директорите на клуба. От другия край на трибуната, капитана на Локомотив София, Красимир Милошев. И точно в средата, до господин Василев, е господин Цветин Йорданов, регионален директор на Бекано България. Най-напред искам да дам думата на собственика на Локомотив София, господин Иван Василев. Заповядайте, господин Василев. Добър ден на всички. Искам да ви благодаря, че дойдохте днес да направим това официално откриване и да ви запознаем с новия спонсор и новите цели на Локомотив София. Тук сме да представим ново, изключително и класно попълнение и благонадежно попълнение за нашия отбор. Това е Бетан. От днес те стават генерален спонсор на футболен клуб Локомотив София. От след неделя, първият мач с ЦСКА, вече на панелките ще бъде показано и логото на Локомотив София в първият официален мач. Аз съм много горд, че Локомотив София е първият български клуб, на който доказването на международния пазар компания става спонсор. И преди да продължим с подробностите, бих искал да подаря на господин Цветин Йорданов нашата панелка с неговия номер, с неговото име и да благодарим на Бетано. Аз давам думата на господин Цветин Йорданов, който е регионален директор на Бетано за България, да каже повече подробности по договора и да ви запознае с международната компания Бетано. Здравейте на всички! Искам аз да ви благодаря отново, че уважихте това събитие, съвместното партньорство между нас, Бетано и Локомотив София. Изключително радостен съм, че имам честта да обявя това партньорство с един клуб, който има огромна и богата футболна история, страхотни фенове, клуб с традиции, който се върна където му е мястото в първото ниво на българския футбол. Както знаете, Kaizen Gaming наскоро стъпи на българския пазар с бранда си Бетано. Това е осмия пазар, на който компанията предлага своите услуги, като началото поставихме през 2012 година в Гърция, където вече сме лидери на пазара. Надеждата ми е, че и това ще се случи и в България в близките години. Партньорството ми с Локомотив София е най-новото от една серия партньорства, изключително успешни, с огромни футболни клубове в целия свят. Това включва клубове като Спортинг, като Порто, като Бенфика, Атлетико Минейро в Бразилия, Стяла в Румъния и така нататък. Това е малко, да. Както виждате, на всяка, където присъства компанията и предлага своите услуги, ние се стремим да подкрепяме спорта, съответно да подкрепяме обществото, като сме решени това да направим и в България и поставяме началото именно с Локомотив София.
Това, което пропуснах да кажа, е, че договорът е за 3 години. Благодаря ви. Връщам думата обратно към господин Василев. Благодаря. Благодаря и аз, господин Йорданов. Ами, сега да дадем възможност за въпроси. Колеги, имате ли въпроси във връзка с новия генерален спонсор на Локомотив София, да, Националното радио? Какво ви накара да изберете точно Локомотив София за старт на вашата промоция в България? И, както споменах, това е един клуб със страхотна футболна история, клуб, който има традиции в България, клуб, чието място е в елита на България. Клуб, който известно ни години нямаше честа и възможността да играе на най-високото ниво. И влизайки в България, ние говорихме с господин Василев, че това е целите ни и ценностите ни като компания и като спортен клуб Локомотив се препокриват и това беше идеалната възможност за нас да поставим началото на нашата партньорска дейност в България. Други въпроси, да, заповядайте. Преговаряте ли вече в други отбори? Не, в момента не. Просто концентрираме се върху основния ни и първи партньор, изключително ценно партньорство, което ще имаме, надявам се, много по-дълго от трите години и вече от тук нататък. Близките месеци ще имаме, ако има възможности. Разбира се, че пада огромна част от товара. Аз се радвам и се гордея, че Сметано е първата международна компания, която вступва на нашия пазар. Искам да ви благодаря за доверието, което ми оказа на нашия клуб. Защото за мен Локомотив София не за мен и за моя екип, Локомотив София не е просто футболен клуб, то е кауза. И затова мисля, че повече, че Бетано не е само генерален спонсор, а той ще стане и част от нашия отбор. Убеден съм, че заедно ще си постигнем целите и това само и не само, и това е само едно начало на едно устойчиво и успешно партньорство, което може би ще донесе и по-добри резултати и по-добър на вашия въпрос и ще бъдем и по-спокойни и финансово. Добре, благодаря ви. Други въпроси, да? Здравейте от мен. Поздравления Петана за въпроса на изследния Локомотив София. Един голям проблем, който кресае както клуба, така и фермерите на стадиона. Разговаряли сте вече с ръководството на Локомотив София за евентуално подпомагане на това Локомотив да се добие с необходимия лиценз, за да може да играе в там. Добре, ако искаш ти. Аз ще отговоря. Нямаме такава договорка с нашия нов спонсор, но тук е важно да знаете, че 17 декември Локомотив София има разрешение за строителство и осветление. В момента документите са в банката и ако всичко върви добре, до 3 месеца Локомотив София ще има осветление. Просто ще се изтеглим и кредит ръководството, защото нормално и сме длъжни нашата публика да бъде на нашия стадион и да ни подкрепя. Добре, благодаря ви за тази новина. Други въпроси има ли, колеги, свързани с партньорството между Бетано и Локомотив? Да, заповядайте. Казахте, че пада така един товар финансов от вашия кръв. Това ще увеличи ли бюджета на клуба? И в момента не е това темата, но все пак да кажете и с криптовалута на американците върват ли нещата? Чакаме първия матч, за да бъде пусната криптовалутата. Там нищо не губи, не може да спечелим само. Това е вече друг въпрос. Относно бюджета, ние сега сме го дигнали. И така или иначе вървим добре. Просто ще имаме едно голямо спокойствие, защото действително бюджета на Локомотив София в момента е много. Добре,
Както видяхте, 4 нови попълнения, 5 нови попълнения имаме, това е с цел надграждане на отбора. Надявам се да се впишат в схемата на игра и да допринесат за повдигане на резултатите на клуба. И аз мисля, че това са така, част от тях са много млади хора с така добро развитие от Олимпико Панти София. Дай Боже за национални отбора, ще обясним тук и едно добри допълнения. Това е ясно, наистина разчитам на новите попълнения и вярвам на тях, това са и притечени от отбора и се надяваме още с първия мач да покажат на своята клас и да може да бъдем тук да върви с това добре. Благодаря ви. Колеги, други въпроси? Заповядайте, ако има ли сте да се покривам все още. Може би и капитанък, аз ми лошо да кажа, по-лесно ще се побеждава с такъв съотборник. Този ред на мисли, какво очаква за първия матч за 2022 година, много важен за ЦСКА и за цели просто функционал. На първо място искам да благодаря от целия отбор на Локомотив за тази възможност да работим с такъв голям спонсор. Надявам се да вървим заедно напред и да имаме успехи заедно. За първия матч силно се надявам да направим един добър бой да се получи и да излезем с положителен резултат за нас. Добре, благодаря. Успех ви пожелавам. Други въпроси останаха ли, колеги? Да, господин Василев, вие да допълните или господин Стоянов. Господин Стоянов, заповядайте. Искам също да благодаря на една така голяма компания, която спа на българския пазар и най-вече, че се отзовава на това да бъде партньор на такъв славен клуб като Локомотив София. Надявам се, че ще изградим едно добро сътрудничество за бъдеще и това ще бъде в дългосрочен аспект. Нещо не само този дълг, който има в момента 3 години. Добре, благодаря ви, да. Само едно отношение. Гръцки букмейкър ли са? Да. Другото, което искам да попитам господин Веселев, през седмица се говореше за билетите на матча ЦСКА от страна на привърженика на ЦСКА, които недоволстват от цената 20 лева. Вие какво бихте им казали? Вижте, ако играме на нашия стадион, нямаше да бъде тези цени. Но все пак това е едно старо столично дерби и трябва и билетите да се пръщат. Втори най-мите, които ние плащаме на национална стадион на Силвески, не са малки. Знаете, че отваряме сектор Б и сектор Г за тях. Разчупени се дават и чистота и много-много други неща, служители. Действително разходите са много големи. Аз съжалявам, но то не е само за феновете на ЦСКА, то е и за нашите фенове. Така или иначе не би трябвало да се съдят. Все пак живеем в пазарна икономика. А и не мисля, аз мисля дори моето мнение, че действително не само за този матч, действително и другите отбори трябва вече да се преосмислят нещата, защото продукта, който се дава нашето първенство, не е толкова слабо, колкото някой иска да така да го опеднат. Не знам дали гледате рейтингите. Мисля, че те показват така един много добър резултат, дори в някои мачове чемпионска лига. Рейтинг е много по-висок на българското първенство. Така или иначе, виждате в какви времена живееме. Действително всичко става добре. Това се нека ви казва, че започваме от енергия, продукт и всичко, все пак извинение с господин Стоянов. В 6-та година издържаме Локомотив и на нас никакво не е лесно. Все пак ние трябва да направим един продукт, да го опаковаме и следователно да му бъде придадена някаква стойност. И затова мисля, че билетите са съвсем нормални. Пак казвам, те не са само за феновете на ЦСКА, те са и за нашите фенове. И няма кой да се сърди. Това е наше решение. Ние имаме и право за това.
Добре, благодаря ви. Други въпроси? Да, заповядайте. Вчера представихте Маленбана. Ще има ли още нови допълнения, доколкото знам, търсите какво? Да, продължаваме да търсим пиво, но знаете, че пазара зимния период, зимния пазарен прозорец е много труден. Всички футболисти са с договори, ние нямаме тази финансова нужда да купуваме футболисти, трансфери за държавни пари за футболисти и дано да излезе нещо. Но като цяло, ако следите какво правиме, във всека една от линията, като почваме вратар, централен защитник, кал, централен нападател, още един централен защитник, младо и тъгърво момче. Просто го правим с цел да стабилизираме и да надградим на футбола. Ако намериме още едно крило, да имаме нужда, ще бъде добре. Ако не, също нашите футболисти, които ги имаме, не са лоши, напротив, не са ли добре на тях. И мисля, че и те ще свършат работа. Но все пак сезона е дълъг, може да има контузии, може да има картони, наказания и действително не трябва още да. Ако успееме, не на всяка цена, ако вземем, трябва да вземем нещо, което имаме по-добро от това, което е в момента. Само да вземем, няма да късна сега. Добре, благодаря. Други въпроси, дали? Още има. Очевидно няма повече въпроси. Аз имам да попитам господин Иванов. Не питам за сумата по договора, защото тя обикновено е конфиденциална. Но тъй като договор е 3 годишен, има ли условия, при които тази сума, примерно тази година да е една, година да се увеличи, третата година да е по-голяма? При добри резултати, това, което мога да кажа, защото наистина сумата по договора е конфиденциална, при определени постигнати резултати от Локомотив, съответната сума ще нарасне. Вече основните параметри по договора, при добро желание и възможност, могат да бъдат преговаряни. Но и така договорът е доста добър. Да, и пропусна да кажеш, че има и клаузи, които има бонуси за, действително, за постигнатите резултати. Действително, това е... Аз за първи път... Действително имам такъв партньор, който е залегнал точка по точка за всичко. Дай Боже да отиде да върви напред, да имаме резултати, следователно всичко е писано в договора и бонуси, което благодаря. Добре, благодаря ви. Ако няма наистина повече въпроси, нека да благодарим на нашите гости, да им пожелаем успех. И наистина да изградят едно дълготрайно сътрудничество във времето, което да превърнат наистина в модел на взаимоотношения между клуб и спонсор. Благодаря ви на добър час. Благодаря и на вас, уважаеми колеги.